Здравейте, уважаеми зрители! Започват бизнес новините по AgroTV с мен Косара Тролева. Акцентите днес. Японски трактори и прикачен инвентар за перфектна работа на полето. На фокус – рапицата, която винаги дава повече. И още. Добре отгледаното грозде гарантира производство на висококачествено вино. Останете с нас, започваме сега. Полева демонстрация на техника с марката Кубота беше направена край село Якимово. Трактори и прикачен инвентар, подходящ за есенната кампания, видяха земеделци от област Монтана. Откритият полски ден на Кубота край село Якимово е организиран от AgroKG, дистрибуторска фирма на KBBG, която реализира огромни успехи в района на Северозападна България. В района земеделците купуват предимно машини от японския производител Кубота, трактори и прикачен инвентар. Споделят, че доброто представяне на полето в допълнение с осигуреното сервизно обслужване и 5-годишната гаранция дават достатъчно добър баланс между цена и качество. Интересът на фермерите в Монтанско и не само в Монтана, във Враца и във Видин, тук в регионите, в които ние дистрибутираме марката, е доста голям и това нещо си личи по съответните продажби за първото 6 месечия, което фирмата е достигнала 20 трактора. И интересът продължава и се увеличава и за в бъдеще. Марката е с изключително голяма гаранция. 5 години на 5000 моточаса с 3 безплатни услужване на по-голямата част от моделите на тракторите и е изключително надежна и комфортна, удобна за работа на земеделците и с течение на времето те видяха, че това, което се случва при Кубота е изключително, изключително добре. На полето бяха показани трактори Кубота от М-серията в различен мощностен диапазон, заедно с прикачна техника, подходяща за есенната кампания. Фирма AgroKG проведе мероприятието съвместно с КВС и Яра България, които в демонстрационен опит, подготвен от земеделеца Красимир Тодоров, показаха как работят техните продукти. Благодарение на фирма AgroKG в землището на село Якимово, област Монтана, ние изградихме демонстрационен опит от пролетни култури. Тук показваме най-адаптивните и подходящи хибриди, както от слънчогледовото ни портфолио, така и от царевичното. Така че в това землище могат да се видят в момента хабитус, позициониране и представяне на хибридите на КВС. Акцент в демо-опита е поставен на Clearfield и високоолейнови слънчогледови хибриди. При царевицата основни представители са устойчивите на екстремни климатични условия хибриди от продуктовите линии Plus 4 Grain и Clima Control 3. Културите са получили необходимите микро- и макроелементи чрез внасянето на високотехнологични торове. Схемата, която сме приложили тук при царевицата, 20 кг на декар, Яра Мила Стар предсеидбано. Формулата на продукта е 21-17-3, магнезий, сяра и цинк. След това почва на гранула отново Яра Вера Амидас. Това е 40% азот, 14% сяра. И три листни приложения. Яра Вита Зетрел, 200 мл на декар. След това имаме едно второ приложение, в което имаме 60 мл на декар Яра Вита Цинтрак. И тук всъщност сме добавили и продукти, които са одобрени за биологично производство. Продуктите са на серията Просерпина. Има приложение и на 1 литър на декар Яра Вита Сейфен. При слънчогледа от към почва на гранула отново сме работили с същите продукти. 20 кг на декар Яра Мила Стар. Тук Амидас е по-малко, 10 кг на декар Яра Вера Амидас. Има приложен 10 кг на декар Яра Лива Тропикот. Първото листно приложение Яра Вита Браси Трел 250 мл на декар. И отново като второ листно приложение имаме комбинация от Яра Вита Бортрак с Анимейт и Кантенс. Благодарение на надежните машини, торове и семена, домакинът Красимир Тодоров очаква висок добив от царевицата и слънчогледа. Ефективна и икономически изгодна растителна защита с продукти на UPL за лозови насъждения. А от здраво грозде се прави хубаво вино. Тази максима е вярна за онези производители, които търсят високо качество. Два продукта са приложени в лозовия масив под продуктовата листа на UPL. Първият е Optix Air, който е вложен непосредствено преди цъфтежа в доза 500 грама на декар.
А втория продукт е Спирокс D, който е вложен при наедряване на зърното. Каква е целта на приложението на Optix R и Спирокс D? Да запазим растенията от обикновената мана. Преди, по време на и след цъфтеж искахме да използваме алуминиевия фузетил да влезе в растението, а мета да заздрави листата, за да не могат да бъдат нападнати по-късно в цъфтежа. А с Спирокс D целяхме да опазим растенията в най-чувствителните фази от брашнеста мана и също така и от черногния. Продуктите на UPL са си свършили работа. Не можете да намерите следи нито от обикновената мана, нито от брашнеста мана, нито от черногниене. Така че смятам, че позиционирани по този начин продуктите са свършили работата чудесно. Гроздето е преди прошарване. От стопанството в село Устина очакват висок и качествен добив. Колегата агроном Николай от Раянов се е свършил перфектно работата. Както сами се вижда, няма, чепките са опазени, листният апарат е опазен. Нали, за условията на тази година с влажната полет и чести привалявания, нещата тук са много добре. От UPL препоръчват използването на още два продукта. От тази година на българския пазар имаме и алуминиев фузетил Optix Disperse, Disperse формулация, стандартизирани частици и също така течна сяра микротиол. Нали, и тя е Disperse формулация, от 1 до 3 микрометра са частиците, много добре покрива листа, има перфектно разпределение по чепката. UPL предлага и продукти за опазване на биологични лузя. Вижте най-успешната технология за защита на семената на житните култури и за отличен старт на растенията. Представяме ви Vibrance Duo от Syngenta. В основите за постигане на висок добив стои добре гарнирания посев и мощно развитата коренова система. С Vibrance Duo, Syngenta ви предоставя най-успешната технология за защита на семената на житните култури, осигурявайки също така отличен старт на растенията. Най-широко спектърното решение на пазара, което осигурява цялостна защита от всички икономически важни почвени и семенопреносими патогени при житните култури. Ключът се крие в уникалната формулация на Syngenta от две активни вещества. Седаксан е първата SDHI молекула, използвана само за третиране на семена. Активното вещество седаксан е силно мобилно, образува защитен ореол около семето и кореновата система, предпазвайки растенията от семенно преносими и почвени патогени. Второто активно вещество е утвърдения и добре познат флудиоксонил, който има отлично контактно действие, благодарение на което осигурява защита на семената отвън. Vibrance Duo осигурява цялостна защита от почвени и семенопреносими патогени, а също така и по-добър старт на житните култури, благодарение на така наречения вигор ефект. За най-широко спектър на защита на житните култури, бърз старт, по-мощна коренова система, висока устойчивост на стресови условия, можете да разчитате на Vibrance Duo. Сериозният партньор на полето Булагро предлага високопроизводителна агротехника и отличен сервис. В реални полеви условия компанията показа топ машини, от които всяко стопанство се нуждае. Мащабна демонстрация на агротехника проведе Булагро машини в стопанството на Георги Таров. Инициативата беше част от традиционните дни на техниката. Аз съм много щастлив, че вече толкова поред години ние сме домакини на тази презентация на техника. Много съм горд с това, че Булагро винаги е избирал за нашия край мене като домакин и се надявам, че и занапред ще бъде така. Ние ще продължим да обновяваме нашата техника с иновациите, които ни предлагат брандовете, които те представляват.
За първи път в стопанството на производителя в реални условия, Булагро представи новия стърнищен култиватор модел Терия, който несъмнено предизвика интереса на фермерите веднага, още след като стъпи на българския пазар. Обясни търговският директор на Булагро машини Митко Желясков. Обработка пряко на стърнището с работна дълбочина до 35 см. Много яка, много добре конструирана машина. Стърнищният култиватор Терия прави минимални обработки и предназначението му е да замести обработката с плуг. Сервиза на Булагро машини е един от най-добрите в България. Ние също много сме доволни от него. Никога не съм съжалявал за инвестиции, които сме направили с машини от Булагро машини, каквито и да са било те. За Георги Таров, инвестициите в иновативна техника са приоритетни, а сред основните му партньори е именно Булагро машини. Последните придобивки на производителя са 8-метрова дискова брана и полудиректна мулчираща сеялка на Пьотингер. Стартира с предимство есенната кампания с хибрид номер 1 на Синджента. Избери Blue Star, рапицата, която винаги дава повече. Най-впечатляващите качества на Blue Star – стабилен и високодобивен хибрид с мощен начален старт на развитие, добра толерантност на синя китка, фома и склеротиния с високо маслено съдържание. Подходящ за интензивно отглеждане, като има много добър толеранс към засушаване. Той дава много добри резултати при така добро азотно хранене, усвоява бързо азота, който се подава, а също така и добивният потенциал е доста добър. Това се дължи на многобройните разклонения и шушулки. Като се очаква добив между 450 и 500 кг на декар. Печелившо в случая е Агростопанство край Исперих, а Марк Рандъл е негов представител. Работил съм с Синджента дълги години в много държави. Синджента е позната с наистина качествените си продукти. През тази година отглеждаме 3000 декара с хибрида Blue Star. Имаме опит с него от няколко години, дава много добри добиви. Ако искате и вие да сте сред печелившите, възползвайте се от офертата на Синджента за тази кампания. Синджента предлага на земеделските производители две програми. Едната програма се казва бонус в рапица, а другата програма се казва сигурност в рапица. Бонус в рапица, това е програмата, при която земеделският производител трябва да е закупил между 10 и 29 торби рапица на Синджента, съответно получава 10% във вид на бонус торби. А вече над 29 торби нагоре земеделският производител получава 20% бонус торби рапица, като ако се получава някакво число, което не е цяло, се закръгля по математическото правило. Ако те не са поникнали поради суша, Синджента възстановява толкова декара семена слънчоглед, за колкото не са поникнали. Съответно, трябва и в определен срок тази рапица да се разоре. Ако рапицата, която е сята с хибриди на Синджента, е покрита с тиридокс и не е поникнала поради суша, Синджента възстановява за всичките декари почвен хербицид за слънчоглед. Пълните условия на програмите Бонус в рапица 2021 година и Сигурност в рапица 2021 година ще научите от регионалните представители на Синджента или от уебсайта на компанията www.singenta.bg. Нов гранулиран тор за базово подхранване предлага фирма Булагро. Добив Плюс стимулира формирането на богата коренова система и осигурява по-добро вкореняване и развитие на културите във всякакви видове почва. Вижте повече. Добив Плюс е висококачествен тор, комбиниращ по уникален начин продължителното действие на амониевия азот с най-добре усвоимата форма на фосфора, подобрявайки ефективността на торенето.
високата разтворимост и допълнителното съдържание на сяра подобряват усвояването на хранителните елементи и способстват за пълноценното подхранване на културите. С Добив Плюс се постига равномерно разпределение на хранителните елементи благодарение на високата разтворимост на гранулите. Те са твърди и сферични, благодарение на което се увеличава подвижността и не се отделя прах. Може да нанасяте в широк периметр и равномерно разпределение, без непокрити участъци на полето. Добив Плюс стимулира формирането на богата коренова система и осигурява по-добро вкореняване и развитие на културите във всякакви видове почва. Търсете Добив Плюс при вашия регионален представител на Булагро АД. Organic Invest Биозащита предлага биоагенти за борба с икономически важни неприятели по земеделските култури. Методът е 100% ефикасен и щадящ околната среда. В пъти е по-евтин от химическата растителна защита. Към момента Organic Invest Биозащита внася биоагенти от Украйна. В момента завършва първата си биологична лаборатория край Ловеч, в село Дойренци, където ще произвежда трихограма, златоочица и хабробракон, а до година в други две лаборатории – хищни дървеници за борба с колорадския бръмбър, хищна муха срещу листни въшки и много други биоагенти, разрешени за използване в земеделската практика. И ще имаме някои гъби, които са, нали, бактериални препарати, които се борят с телени черви, диабротика, хоботник и така нататък. Трихограма за борба с нощенката и царевичния стъблен пробивач вече работи на площите на големи земеделски производители и кооперации в страната. Много от най-големите зърнопроизводители се оказаха много отговорни хора. Ще визирам Павел Стоименов от Агробел, Димитър Зоров, Светослав Илчовски, Диан Танев от Агроплот и така нататък. От над 80 човека са за сега. Смятам, че сега като започнем кампанията другата седмица по слънчогледа, ще станат много. Трихограмата може, ако на време се внесе, се направи тази сезонна колонизация, която ние в момента правим, на 90-95%, а възможно и на 100% да унищожи вредителите, което значи, че специално срещу нощенка и царевичен стъблен пробивач може да не се внасят никакви химически инсектициди. Химически инсектицид е последното нещо, което трябва да се използва. Organic Invest Биозащита цени научните подходи, затова работи в партньорство с изтъкнатия ентомолог професор Вили Харизанова. Предлагате или търсите стока или услуга? Искате да намерите най-добрата оферта. А ако търсите пазар на вашата продукция, тогава пуснете обява в специализирания земеделски сайт agro.bg. Ако искате вашата обява да достигне до широк кръг от заинтересовани лица, точното място е Agro.bg. Имате възможност по всяко време неограничено да публикувате вашите обяви. Какво е необходимо? Да се регистрирате, като попълните вашето име и имейл адрес. Само така ще получите свободен достъп до цялото съдържание на платформата и ще станете част от най-голямата фермерска общност в България. И още, само регистрираните потребители имат привилегията да получават всеки петък agro.bg бюлетина, съдържащ най-важните акценти от текущата земеделска седмица, като новини, видеа, интервюта. Бюлетинът съдържа още топ оферти на фирми и промотира актуални продукти и кампании. Вие гледахте бизнес новините на AgroTV, уважаеми зрители. Приятна и спокойна вечер, бъдете здрави! We'll be right back.